Ко се криеш, бе? Ко се криеш? И аз се усмихни на камерата. Я да видим. Ама видя ли, че са ги светнали тия работи? Преди не бяха. Преди не бяха те заради мен и днеска излизам. Кога ще излезна пак? Те знаят. Виж и там са украсили. Штрак. Штрак. Те са ги сложили, ама не са ги пускали. Нямаше ги. Беше голо. Как бе тия лампички? Те и на моста сигурно ще светят. Там имаше лампички. Пак нещо са направили. Ние би си. Ама преди ги нямаше. Само долу има. А сега гледай звездички. Тази звезда нямаше ли? Нямаше я. Ти няма да си платиш тази чата. Колко часа? Ще успееш ли да си платиш? Ама ти трябва да видим да стигнем. От ЦКБ-то ще пробваме. Добре. Колко да тега? Не знам колко ти трябват. Защото трябва да прифърла. Да знам колко. 100 лева, ако искаш. Ей, телевизора работи. Големия телевизор. Ама какво да прехвърлиш? Те си в картата. Не са в картата, как ще са в картата? В касичката са. Дали спестява и дава лихва? Ако са в картата, няма да има лихва. Голямо телха. Не знам колко ми е лихвата. Лихвата ти е 30 лева. 30 лева. На 15 000 са 30 лева. А на другите, не знам. И там сигурно са по 30 лева, защото са нямаше ми по 20. Или 100 лева да плата. После като такова ще прехвърла. Хубаво е, пак не е. Помена не е на лошо. майка ми и на брат ми. Не е лошо. 6 без 20. Голяма телха. Така да беше топло, да беше паленето, щяхме да такова да излезем, ама... Има куклино шоу безплатно. Сигурно дето гледаме уния там, дето бяха там. Не знам. Вика, една дойде, имате и деца, вика 5:30, вика ще има куклино шоу. Сигурно там. Да. Вика в малката зала. Дето уния дяца бяха отвънка там. Ко това бе? Слънцето ли е това, кога? Не знам, вика. Поне изчакахме такова, тъде. Да светнат. Да светнат. Сядаш ли, бе? Аз да вървя ли? Що седна? Аз снимам. Виж колко са такова ли, бая са... Така, до тук бяха, после вече те са сложили и са го направили по-нататък. Трябва да спра, ако седна. И после пак трябва да пускам. За какво трябва да го прекъсвам? Аз са от чулата, къде ги оставих. Ще ми трябва... Извади ги, мило. Понички, понички. Гогоши. Гуешите са надолу.
Евти. Има и царвици. Дай. О, паднаха ми гащите. Отслабнах. Въртилежки. Къде ги го... няма ги. Гощите ги няма. Не работят. Ой, как хубаво мириши, бе. Какво това дето мириши така хубаво? Гощето мириши така. Поничките сигурно, поничките миришат така. Защото гощето мириши така. Поничките нали ги мажат там сигурно с шоколад. О, той свърши, бе. Свърши улицата. И тук още царвици. Те ги събраха на едно царвиците. Айде, влака, тю-тю! Айде, чао! Чао!